рекордът за играч на матча FBET Лига в днешната вечер убива Бубакар Гае със своите 9 спасявания след изстрели на футболисти на Ботев Пловдив. Бубакар, let's start with the question. Да започнем с въпроса колко трудно беше от вътре от терена и колко сладка е тази победа, която ви върна на правилния път. Да, това е страхотна победа. Не бяхме печели от известно време. Опитахме се днес да стигнем до успеха. Беше добър матч. Имаше доста шум от феновете, доста напрежение, но това е страхотна атмосфера и като футболист винаги се наслаждаваш на тези матчове. Опитваш се да опровергаш противника и да вземеш точките. Направи 9 спасявания днес. Водопад от ситуации и изстрели пред твоята врата. Винаги искам да се доказвам. Да, имаше много удари. Това е супер. Ако можеш да ги спасиш, това е работата на вратаря. Добър матч за мен, но и като отбор справихме добре. Резултата е страхотен и всички са щастливи. След 5 матча без победа в шампионата, колко трудно беше да се поддържа добрата атмосфера в съблекалните и да реагирате днес. Трудно е, но ние сме професионалисти. Винаги даваме и се опитваме да даваме 100%. Понякога печелиш, понякога губиш. Това е футбола, това е играта. Всеки път се опитваме да печелим, когато стъпим на терена. Днес имахме добри минути. Вкарахме гол, беше отменен. Вкарахме отново. Инерцията беше на наша страна. Притежавахме топката доста в сравнение с предните мачове и тези за купата, но днес натрупахме увереност за следващите мачове. В последните няколко дни имаше информация, че вие сте били подложени на полиграф. Аз не съм, така че почти веднага се превърна в футболист в стартовете 11 торг на Локомотив София. Адаптацията е лесна и бърза ли беше, който ти помогна? Всъщност да, беше бързо. Когато идваш в нов отбор, винаги е добре, когато футболистите, останалите футболисти ти помогнат с интеграцията. Моят треньор на вратарите, Йордан Господинов, ми помага много. Той ме кара да бъда най-добрата версия на себе си. Стартирах добре и се опитвам да давам най-доброто и така ще правя. Първите ти впечатления от българския футбол и ще видим ли Бубакар Гае в Локомотив и следващия сезон? Да, така мисля. Имам още останало договор си. Благодарности.